помежду си още веднъж. Пирин срещу Добруджа. Първия срещу третия във втора лига. Костов, който с технични действия се освободи и успя да продължи атаката. Това е Ангел Ангелов. Той има хубав далечен удар, прави го. И страхотна намеса на Красимир Костов. Красимир Костов, който е определено, можем да кажем, човека във форма. Но целият отбор на Пирин е прибран в своята половина. С много усилия сега Богдан Костов успя да задържи топката в очертанията на терена и дори да продължи след това своя пробив, влиза и в наказателното поле, претендира за ТУСПА, не само той, целият отбор на Добруджа, както и резервата скамейка на гостите. Тук ще има и жълти картони за протест, дълго подаване за Продинев. 17-ката на Пирин овладява, надиграва се срещу Богдан Костов. Хитро подаване в наказателното поле към Айменсо, да. Той е спрян, обаче, въпреки това Георги Воджев с топката. Удар на Георги Воджев, рикошет и тук от страна на домакините. Отново няма сигнал на Васил Минев. Междувременно контратака. Красимир Костов излиза безпреварен вратарят на Пирин и тук той трябва да благодари на Николай Бодуров, че не се е стигна до попадение в нещо интересно. Видяхме кадър на природата над Благоевград. Сега карам на Мганда. Сам също вратаря на Мганда. О, какво отиграване на крилото на Пирин. Изключително разочароващо. Най-чистото положение в двобоя в тази 67-ма минута се откри пред карам на Мганда. Но да видим сега пък Румен Руменов какво ще направи. Центриране. Там Георги Вълчев сякаш игра с топката и я прати опасно под колумбиец. А сега опасност греда. Мелето продължава. Добруджа се измъква от тази ситуация. Каква неточност на Галин Григоров, Климентов. Неточни действия от страна на дефанзивния полузащитник на Добруджа. Същото се случи и с Карл Намганда, който сега ще бъде изгонен за втори жълт картон. След тези нескопосани действия от страна на футболистът от Централна Африканската република.